Хора, Creeper Hero Брайна затапя и оглуша. Обърка пътя, крещя му, че объркал пътя. Обаче той не е, както виждате, не е зад мен. Да, обърка пътя, крещя му, той не. Не се връща, тръгна с 200 и обърка пътя. Та да, сега ще се срещаме на Шела, сигурно всеки момент трябва да ми звънне. Ей, тук е тъмно, тъй че после сега може да спра видеото, да си пусна фенерчето. И аз ще гледам на камерата. Там ми показва по-светло. Ама, да, като цяло няма класно. Тук си имам светлинки, които ми помагат горе-долу. Аре, край. Creeper Hero Брайна се върна! Ето го!